Коледната седмица ще мине повече в почивки и празненства, отколкото в спортни събития, но въпреки това част от световния елит ще имат изпитания. Разбира се, както винаги, английските първенства няма да имат почивка, а Boxing Day стартира на 26 декември, петък, когато са срещите от 18-я кръг на Висшата лига. Само 2 дни по-късно футболистите ще излязат на терена, а маратонът приключва на 1 януари. На 27 и 28 декември ски скачачите ще проведат стартове от Световната купа на голямата шанса в германския зимен център Оберсдорф. Последният ден от годината и първия от новата 2015 състезанията ще се преместят в Гармиш-Партенкирхен. Очакваме с интерес и представянето на българина Владимир Зографски. Ски керванът също няма да има почивка. На 28 е спускането при мъжете в италианския курорт Санта Катерина ди Валфурфа. Същия ден дамите ще се срещнат в австрийския зимен център Земеринг, за да проведат поредния гигантски слалом от Световната купа. На 29-ти днешният пол ще премери сили в най-техничната дисциплина – слаломът. Алпийците ще поздравят новата 2015 година с Сити евента в баварската столица Мюнхен. Светли и топли коледно-новогодишни празници от екипа на sportvox.net. Бъдете добри, търпеливи и дарявайте любов на всички около вас. Не забравяйте по празниците да следите любимите си отбори и спортисти на страницата ни. Весели празници от Sportvox!